Здравейте! Време е да изтеглим първите печеливши от играта на таксиметрова компания Violet Taxi и Traffic News. С Violet ти тръгни, с таблет се прибери. Играта за 10-тият рожден ден на таксиметровата фирма стартира на 15 януари и тогава всеки клиент, поръчал такси на телефон 032 61 60, получава специален талон с уникален код. В урната тук са отрязъците от всички разделени талони. Ето и кои са първите печеливши. Нека изтеглим първия печеливш. И сега джуркаме, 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 джуркаме. Тук са талоните на всички, Кой от вас? които са взели талон през последните 15 дни, които са пътували с таксиметрова компания Violet Taxi. Нека чуем номерът на първия печеливш. ID 009579. Нека се придвижим и към следващият участник. Кой ще е вторият, който ще си тръгне с таблет тази вечер? Джуркаме, джуркаме в голямото море от отрязъци. И следващият печеливш е с номер ID 017618. И нека Третият печеливш за тази вечер. третия да дойде при нас, да не се скатава. Избери си Ще от го различен намерим. край. Ще го намерим. Отново ли там бързо? Да, ами не знам. Важно е да припомним, че служителите на Violet Taxi и Traffic News нямат право да участват в играта. Много жалко. Ние с теб няма да спечелим. Не, освен ако някой не иска да ни подари. Дано си намери желащ. Няма да го върнем. ID 019616 е следващият печеливш. Честито! Предпоследният печеливш за тази вечер е... Нека да видим. И четвъртият. Къде ли е този четвърти? Бъркай надълбоко. Колко по-надълбоко? Ами, разбъркай старателно. Заседна ми ръката, този номер ме дърпа и не ще да ме пусне. Чакай да го видим кой е. 012705. Честито. 012705. Ако не го споделиш поне за един час с мен, не знам. И последният печеливш, който ще има късмет. Сега ще видим кой е. Това ще да е най-големият късметлия хванал наистина последния влак. За тази седмица. Много ми е интересно, колежки, на теб Да. интересно ли ти е? Ами не знам, но ако не го сподели с нас, Нека да поровим, тъй като според мен се крие. Не му се иска много. според мен на всички им се иска. Така ли? Да. Ти не искаш ли таблет? Искам. Няма за нас. ID 008342. Честито и на последния печеливш. Играта продължава и до 30 март. И в рамките на 3 месеца Violet ще подари 30 таблета на свои пътници. Томболите ще се теглят на всяко 15-то и 30-то число от месеца. Във всяко тегляне участват всички талони, събрани между томболите. Това означава, че притежателите на старите талони не трябва да се отчаиват. Всичките имат шанс да участват и в теглянето на големите награди, с които Violet ще изненада верните си клиенти. А това са iPhone 6 и LCD телевизор. Супер наградите ще бъдат изтеглени на 31 март, а жребият ще е между абсолютно всички талони, събрани от таксиметровите водачи на колежки лапсус. Няма нищо. Хайде, припомни им от начало. Метровите водачи на компанията Violet Taxi. Единственото допълнително условие, което клиента трябва да спази, за да бъде пълноправен участник в играта, е, че трябва да хареса страницата на Traffic News във Facebook. Това става като натисне бутонът "Харесва ми" под заглавието на статията или във Facebook през посочения линк. Клиентът може да участва с неограничен брой талони. Притежателите на талони с посочените по-горе печеливши номера могат да се свържат с нас на телефон 032 61 60 или да пишат във Facebook групата. Те ще могат да получат наградите си в сряда в офисът на Traffic News. Това беше всичко от нас. Честито на печелившите! И ще се видим отново на 15 февруари, когато ще изтеглим следващите печеливши. Не забравяйте да се включите! Довиждане!